Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Започва нашето предизборно студио за местни избори 2023 година. Днес ви представям Калинка Лапанков, кандидат за кмет на община Брезово от БСП за България. Господин Калапанков е на 50 години, семеен с две деца, народен представител от 49-то Народно събрание, с висше образование от Технически университет Габрово, инженер. Нашите зрители вече ви познават в ролята ви на кандидат за народен представител, тогава ни гостувахте. Сега сте тук в ролята на кандидат за кмет. Защо решихте да напуснете удобното кресло на парламента, ако мога така да се изразя, и да се впуснете в тази надпревара? Благодаря на хората, че ми оказаха доверие и ме направиха народен представител, но като общински съветник съм запознат с проблемите на община Брезово и имам опита и знанията, за да направя така, че да решим тези проблеми. Всъщност ще бъда много по-полезен на своите съграждани като кмет на община Брезово, отколкото народен представител. Въпреки че дейността ми като народен представител е пряко ангажирана с проблемите на хората. Господин Калапанков, какво спешно трябва да се промени в управлението на община Брезово, за да работи в полза на хората? Госпожо Гешева, основният проблем на общините като Брезово е демографския срив. За да съществуват едни такива малки общини, трябва да се направи всичко възможно да спре обезлюдяването на районите. За тази цел трябва да се направят доста комплексни неща, за да се случи. Като започнем от благоустрояването, от образованието, здравеопазването, работните места. Аз и моя екип имаме ясна визия, която е с продължителност 10-15 години напред, какво трябва да се случи в общината, за да постигнем тези цели. А какво трябва да се случи в общината? Говорите за обезлюдяването на малките села, но там наистина няма инвеститори, няма училища, няма детски градини и младите хора бягат. Аз като представител на БСП за България, нашата роля винаги е била партията и дейностите, които извършваме, да са обърнати към хората. Когато хората липсват, нашата дейност става безмислена. Ние преди всичко се стремим да работим за хората. Но за да ги задържим в общината, трябва да положим всички усилия едни такива публично-частни партньорства, за които вече имаме разговори, да създадем работни места, които да носят висока добавена стойност, за да могат младите хора да останат, да се чувстват добре. Тук можем да кажем и всички други неща, които трябва да се случат на територията на общината. Да направим селата и града много по-приветливи, много по-удобни за живеене на младите хора. Вие ми говорите в момента за липса на инвеститори, защото аз, ходейки в Брезово години наред, ми направо впечатление, че няма кой знае, без да обиждам, разбира се, хората, няма кой знае какъв бизнес там. Основният поминък на хората е земеделие, нали? Точно така, но това трябва да се промени. Ако искаме нашата община да се развива, това нещо трябва да го променим. И моето виждане е, че без публично-частно партньорство в сферата на индустриалните зони, където да привлечем инвеститори, които наистина да направят така, че хората да получават високи възнаграждения, няма как да се случи. Другия проблем е свързаността на община Брезово с другите общини. През последния мандат беше направен един от входовете към Брезово, но остават още три, за които ще положим всички усилия да бъдат направени, ремонтирани, за да може общината да има свързаност и към магистралата, и към Карлово, и към всички други изходи от нея. И респективно с това, което казвате, когато имате добри входно-изходни артерии и добра пътна инфраструктура, създавате естествено удобства за инвеститорите.
Точно така. Вие казахте, че ваши екипи, вие работите в тази много важна насока. Водени ли са вече разговори с инвеститори? Имате ли конкретни цели и задачи, по които да работите и да привлечете такива хора? На първо място ние трябва да направим средата за инвеститорите благоприятна. Водили сме такива разговори с инвеститори, които ще бъдат тежки, защото все пак ние сме отдалечени от големия град и най-важното за тях е да имат бърз достъп до магистрала, бърз достъп до всички административни услуги в големия град. Така че разговорите ще бъдат тежки, но аз смятам, че не са невъзможни. Разбирам. Кажете ми за туризма, защото на мен ми прави впечатление, че отварят къщи за гости. Все пак туризма не е така масово развит, както в Пловдив или в Хисар, да речем, или в град Баня, но има вече постъпки за развитието. Какво можете да направите в тази насока? Аз смятам, че има необходимост да се помага на малкия бизнес. Всеки един кмет би трябвало да го прави. Туризма е един от основните ни приоритети на мен и на моя екип, защото ние имаме всички дарености да развиваме туризъм. Едни невероятни села като Свежен, като Розовец. Да не забравяме, че родната къща на Златю Бояджиев е в Брезово. Ние имаме идеята да засилим малко повече рекламата. Но не, рекламата не е достатъчна. Трябва да се направят тези населени места и малко по-приветливи, малко по-красиви, малко по-зелени, за да можем наистина да рекламираме този продукт. А продукта го имаме. Имате исторически, археологически дадености, прекрасен планински въздух. Точно така. Но иска и малко помощ от общината. Защото добре, един инвеститор идва, прави къща за гости, но когато инфраструктурата не е добра, когато как да кажа, виждането, изгледа на селото не е това, което трябва да бъде, туристите малко или много предпочитат други места. Да. Господин Калапанков, връщам ви на политическа вълна. Петима сте кандидатите за кметове за община Брезово. Вие лично какви шансове си давате? Според мен аз съм следващия кмет на Брезово. Дали на първи, дали на втори тур. И смятам, тази моя увереност идва от това, че все пак хората в общината са разумни, знаят кой е правилният избор и мисля, че знаете кой е човекът, който трябва да подкрепят, за да събудим тая община. Да я направим една община, която от затихващи функции тръгва към развитие. Дни след като стартира предизборната кампания, вие сте един от първите ми гости. С какво послание искате да се обърнете към жителите на община Брезово? Искам да помоля жителите на община Брезово да излезнат на 29-ти и с номер 1 в интегралната бюлетина да подкрепят мен и моя екип, защото ние знаем, можем и ще направим община Брезово процъфтяваща и успешна. Благодаря ви за това интервю, здраве ви желаем и успехи. И аз ви благодаря.